Ако някой не е разбрал, X-Men е за дискриминацията. В смисъл, срещу дискриминацията. Супергероите от комиксите, детското и филмите не просто се бият там с разни престъпници и злодеи, а вече 60 години се борят срещу антисемитизма, расизма, хомофобията и въобще дискриминацията на базата на каквото и да било. За това говори огромната палитра от герои и това как те генерално се различават едни от други и въобще от нормалното човечество. И тук не става дума само за суперсилите им, а за различните им характери, за различния им произход, за различните им влечения. Защото идеята на X-Men е да представляват именно различните. Още първото издание на комикса през 1963 носи заглавието The Uncanny X-Men, като думата Uncanny значи не само странен и различен, а и дума за обезпокоителен. Защото да, хората се обезпокояваме, когато видим нещо различно от нас. Страхуваме се от нещата, които не познаваме и разбираме. И това е реплика, която се появява в почти всеки един епизод на Детското от 92-а. А след страха и незнанието идва и най-елементарната човешка реакция – гневът. Гневът и яростта към всичко, що е различно. Точно с това се борят X-Men. И едно от най-големите доказателства за това е злодеят Магнито и неговата трагична история, публикувана през 1981. Писателят Крис Клеармонт, без съмнение под зоркото око на Стан Ли, който е с еврейски произход, ни хвърля в Аушвиц, нацистски концентрационен лагер, където се извършват какви ли не зверства срещу евреи. Да, Аушвиц, не някакво измислено име като Асгард, Соковия или Айзенгард, а Аушвиц. Истинското име на истинското място от истинския живот. Там младежът от еврейско семейство Ерик Леншер за първи път проявява силите си. И то при брутални обстоятелства, особено за книжка с картинки, насочена към деца и тинейджери. Първо го разделят от семейството му, след това ги разстрелват пред него, а после убиват и жена му, която е от ромски произход – Магда. И то само защото са различни. Честно казано, и аз бих станал Магнито и цял живот бих водил война срещу човечеството при тези обстоятелства. И точно в това се крие гениалността на комиксите. Но подобна гениалност е вложена и в Детското от 92-а, за което обещах и исках да говоря, но съвсем леко се отклоних от темата. Първата серия започва с малката Джубили, която тъкмо е открила, че е мутант и има свръхестествени способности. Тя дочува как родителите искат да я впишат в регистър за контрол над мутантите и да я изпратят в лагер, в който уж могат да й помогнат. А доводът на баща й, който иначе я обича, е какво ще си помислят съседите. Та Джубили бяга, напада я Сентинел и общо взето така се присъединява към X-Men. Какъв по-добър начин да вкараш в историята малкия или тин зрител, ако не през очите на подрастващо дете, което също тъкмо формира самосъзнанието си и представата си за света. Интрото, разбира се, също е гениално. Анимацията, музиката вече са легендарни. В последните години Марвел трябва само да загатнат за рефрена в някое сериалче или филм и феновете полудяват. Like a mutation. И аз все още настръхвам от музиката и винаги съм си мислял, че е уникална, докато наскоро не научих, че някой си Золтан Криско, предполагам няма връзка, се опитва да осъди Марвел за плагиатство. Защото според него рефренчето на X-Men е откраднато от интрото на унгарски екшън приключенски сериал на име Линда от 1984, което между другото изглежда доста интересно. И като че ли има нещо... Но в крайна сметка може и да е абсолютно нищо. Иначе историята на Джубили е променяна доста пъти с цел да представлява колкото се може повече различни хора и етноси, което на моменти е малко прекалено, но само подкрепя тезата ми. Тя е дете на китайски имигранти, които са убити, когато е много малка, след това живее в сиропиталище, от което бяга, но по-късно е осиновена от това американско семейство. А да не говорим пък, че името й пак е от еврейски произход и значи отбелязване на празник, а и силите й общо взето са фойерверки. Та това малко емоционално момиче моментално бива нападнато от огромен метален сентинел, като само звуковите му ефекти са стряскащи и плашещи.
Джубили стига до мола, някои неща явно не се променят, където случайно се шматкат половината X-Men – Роуг, Сторм и Гамбит. И тримата, между другото, от коренно различни краища на света. И още на 5-та минута Сторм или Буря показва на какво е способна, а и не само героинята, но и актрисата, която я озвучава. Алисън Сийли Смит с такъв патос произнася всяка една реплика, че и за момент не се съмнявам, че Сторм е наследница на кенийска принцеса от древен род африкански жрици. Роуг пък веднага я базика с типично южняшки акцент да я кара по-леко с речите. Докато Гамбит, с тежкия си и доста фейк френски акцент, се сваля с продавачката. Въобще всички актьори, които озвучават героите, са дали всичко от себе си и нищо чудно, че някои от тях, въпреки че са на по 60 години, се връщат за X-Men 97, което излезе преди няколко дни, но все още не съм го гледал, въпреки че нямам търпение пак да чуя акцента на южняшката красавица в новото детско. Много бях влюбен в нея като малък. Moving on! Wolverine влиза в кадър. С Гамбит се бият, разбира се, за да покажем върколака колко по-силен и кръвожаден е, и той се обръща към Гамбит с жаргона Кейджън, което се отнася към бежанци от френска колония в Канада, прогонени по време на войните през 18 и 19 век и заселили се в Луизиана. Затова и Wolverine му казва да каже «онкле» или «чичо» с френски акцент. Да! Най-накрая разбрах и защо американците искат, когато някой се предава, да каже «чичо». Чудили ли сте се? На много места се среща. Hey, uncle! No! Just say it! Фразата «Say Uncle» или «Кажи Чичо» произхожда от шега, публикувана през 1891 година в развлекателната секция на дъблинския вестник Weekly Irish Times. В шегата се разказва за джентълмен, който притежавал папагал, който повтарял всичко, което чуел. Дори едва с нощи папагалът не спираше да повтаря «Чичо», хвалял се джентълменът. Но някои от приятелите му не вярвали и затова той се прибрал и се върнал с папагала. Но птицата се притеснила и не казала нищо. Затова джентълменът започнал да я бие, крещейки «Кажи Чичо, кажи Чичо». Страхотна ирландска шега, нали? Има и още няколко възможни варианта за произход на фразата, но те наистина бяха много по-скучни от този. Но да се върнем към X-Men. Между другото, дори рекламите на парфюми тук подсъзнателно насаждат агресия и то на Келвин Клоун, като схващате шегата. Но въпреки цялата гениалност на детското, на моменти анимацията наистина е леш и като цяло е доста дървена. И ето тук искам да дам нагледен пример за това, тъй като някои от вас, особено брат ми се изнервиха, че го казах в предното видео. И наредих Брайан Сингър, че е човешки отпадък. Проверете го в интернет, да знам. Плюс, не бил давал на актьорите да четат комикси на снимачната площадка, докато се подготвят за ролите си, защото според мен е гледал само детското и точно от него е взел много ключови моменти. Но за това по-натам. Сега за анимацията. Да, леше, брат. Сравнете я само с някоя аниме от 80-те и това тук ще ви се стори като първите епизоди на Саут Парк, което до някъде е обяснимо, защото според продуцентите са имали 2 пъти по-малко от бюджета на мастерписа Батман анимационните серии. Но не е било само това. Според мен много ги е и мързяло, защото тук бласта на Сентинела не излиза от дланта му, ами откъдето си иска. Има и още много примери, със сигурност ще ги видите. 10 секунди по-късно обаче Сторм изглежда нереално, докато се зарежда в небето със светкавици. Та все пак са обръщали внимание на важните неща. И в края на втория епизод, най-накрая, малката Джубили се пренася да живее в училището на Екзейвиър. И всички заживели щастливо. Защото следващия епизод се казва Enter Magneto. И Магнито в анимацията е OPAF. И плана му е доста хитър. Бист иска да остане в затвора и мирно да се защитава пред институциите, но Магнито иска да го измъкне с грандиозна битка, насявайки още агресия и омраза срещу мутантите. Въобще в детското има много интересни контрапунктове, които наистина те карат да се замислиш. Като например случая с Сейбъртут, който още от самото начало е представен като неконтролируема смъртоносна топка от ярост, а професор Екзейвиър иска да му помогнат, защото нали се бори за мир. Но когато Магнито напада и Екзейвиър веднага иска ответна реакция от екипа,
Вулварин пита защо трябва веднага да скачаме на бой на твоя стар враг, а с моя трябва да я караме по-полека. Ще обърна малко повече внимание на Сейбъртут, защото с Върколака наистина имат много история. В епизод 4 Екзейвиър се рови в съзнанието му, опитвайки се да му помогне, но безнадежно. Тогава за кратко виждаме образите на Дедпул, самия Логан, Маверик, за когото почти нищо не знам, някакъв измислен Талос, ама не тоя, Лени Заублер, самоличност на Мистик и Омега Ред, когото ще видим в следващия сезон. Foreshadowing, дет се вика. Тук сценаристите направо ме карат да съчувствам на Сейбъртут, като показват демоните в съзнанието му. Особено този, който подозрително много прилича на Вулварин. Но после се сещам, че Сейбъртут от десетилетия преследва Върколака, за да го убие. Устройва му смъртоносни засади и безмилостно коли и беси негови познати и близки. Историята им е толкова тегава, че в някакъв момент, само Бог знае защо, в съзнанието на Вулварин вкарват фалшиви спомени как Сейбъртут убива гаджето му, индианката Силвър Фокс, а после Сейбъртут наистина я убива. И то на рождения ден на Вулварин. И всякакви сентименталности ми минават. Между другото, в цялото детско много наблягат на животинското в Вулварин. Как може да подуши някой или нещо, още преди да се е случило, как ръмжи само когато говори и почти животинските крясъци преди и по време на битка. Актьорът Катлан Джей Дот или Кал Дот, който се връща за X-Men 97, освен че е дал всичко от себе си, според мен е дал и страшен пример за Хю Джакман, който поема ролята във филмите и вече десетилетия олицетворява героя. А и сега пак за пореден път се връща за новия Дедпул. А и още нещо за анимацията, този път положително. Колкото и да им е било трудно с бюджета, в Cold Vengeance все пак са си направили труда да нарисуват северното сияние. Трябва да внимавате и за Гамбит, защото в следващите епизоди сценаристите ни заблуждават, че той може и да не е от добрите. Въобще X-Men далеч не са като Супермен, например, еднопластови и изцяло добри герои. Както е и с хората в живота. Всички имат и добри, и лоши страни, положителни и отрицателни качества и не винаги се стремят да се борят за добро. Та лошите страни на Гамбит се проявяват в историята за Дженоша. На пръв поглед прекрасна мутантска утопия, но на втори пак лагери, експлоатация и робство. Няма да навлизам в подробности, защото историята за Дженоша в комиксите е огромна, но най-вече приключва с изтребването на 15 милиона мутанти. И то от полуистинската сестра на професор Екзейвиър, Касандра Нова, която май ще е злодеят в новия филм с Райан Рейнолдс и Хю Джакман. Спойлери. Та набързо в комиксите, тя в началото е само въображаема, но после се материализира в утробата на майка им заедно с Екзейвиър и се опитва да го удуши с... наистина няма да навлизам в подробности. Иначе епизодите за Дженоша в детското са кръстени Слейв Айланд, островът на робите. И дори след като Сторм и Джубили се опитват да избягат, лошите ги затварят в тесни метални кутии. Истинска нехуманна техника за наказание и потискане на роби, прилагана в южняшките американски щати през 18 и 19 век. Показана и от Тарантино в Django Unchained, а на всичкото отгоре Сторм има и клаустрофобия. Но на по-лека нотка, двата епизода са пълни с така наречените cameos. Появяват се Мистик, Тъндърбърд, Домино от игралните филми с Дедпул, където иначе бялата героиня е изиграна от Зази Битс. Виждаме и Нордстар и Аврора от Alpha Flight, канадски мутантски екип и Кейбъл. Телепортиращ се киборг войн от бъдещето, заразен като бебе с техноорганичен вирус и син на Скот Съмърс Циклопа и Маделин Прайър, клонинг на Джин Грей. Разбира се, брилянтно изигран от самия Танос или Джош Бролин в единия от филмите. За следващия епизод няма какво толкова да се каже, освен че в него участват Руснака Колосус и Джъгърнот, за когото само се намеква колко всъщност е силен и че и той actually е доведен брат на Чарлз Екзейвиър. Въобще голяма сапунка на моменти. И естествено двамата се сбиват, но далеч не толкова ефектно, колкото в Дедпул. Междувременно самия Екзейвиър отива в Шотландия, преследвайки слухове, че някой разработва лек за мутантския ген, пак използвано във филмите. Но тук в детското много добре е поставен въпросът дали мутантите или различните трябва да се лекуват, за да станат като всички останали, или трябва да отстояват това, което са.
Доста дип като цяло. Но това се оказва капан, устроен от самия Апокалипс, нарисуван невероятно точно по комиксите. Чак до тъпото Ана Колана. Заедно с дясната му ръка Мистик, която... В детското няма как адекватно да се покаже колко силен е Апокалипс, защото в комиксите той направо е вездесъщ. Една от причините според мен филма с него, в който е изигран от брилянтния Оскар Айзък, да не сработи. На този фон обаче сценаристите и аниматорите са си направили труда изрично да покажат колко безполезна е Джин Грей, преди да отключи Феникс Форса. По принцип, преди това силите и пак могат да бъдат доста полезни, но често я представят като твърде слаба или просто я изключват от битките или направо от историите. Но тук показват как във вихъра на битка на живот и смърт просто се спъва в равната земя. И това е. Иначе епизода никак не е лош, нищо че доста объркват историята от комиксите. Но пак включва 4-те конника на Апокалипсиса, като един от тях тук е Архангел или Арченджел, който беше добре загатнат във филмите, но нищо не направиха с него. Следва нещо като Days of Future Past, което няма почти нищо общо с комиксите, да не говорим за филма. Но все пак замесват все повече сенатор Кели, както е и actually в комиксите, където той е важна част от историята, в която в крайна сметка мутантите се връщат назад във времето, за да спрат асасинацията му, въпреки всички репресивни мерки, които той предприема срещу тях. Сенатор Кели е доста интересен герой както в комиксите, така и в детското, защото от почти изцяло отрицателен герой, негова е идеята за регистъра за мутанти, той работи през цялото време с траска за пускането на сентинелите в експлоатация, се превръща почти в добър. Тонът му към мутантите все повече и повече се смекчава, докато накрая не го убиват. Но важното е, че и Брайан Сингър го използва по същия начин във филма си. В първия X-Men Магнито го заразява с мутантски ген и така сенатор Кели от първо лице преживява какво е да си мутант. Да, според мен точно от този кадър Сингър е взел и идеята за дизайн на машината, с която Магнито смята да превърне хората в мутанти. Или поне е натиснал екипа по специални ефекти да го направи. Говорейки за препратки, в последния епизод на сезона The Final Decision, професор Екс се рови в съзнанието на Гамбит. Освен Роуг, която му намига, виждаме и бившето му гадже и може би все още годеница Беладона Бордо и проклетия Гост Райдър. А освен всичко останало през целия сезон, сценаристите доста добре показват и историята между Екзейвиър и Магнито, които, въпреки че единия се бори за добро и мир, а другия за отмъщение и разруха, пак си остават приятели. И няма как да не спомена, че тези сложни взаимоотношения бяха брилянтно показани от сър Патрик Стюарт и сър Иан Маккелън на големия екран. Въпреки че едва ли им е било трудно, имайки предвид, че са си големи приятели в живота от десетилетия. Иначе, освен хитри препратки към комиксите и истинския живот, и общо взето добрия сценарий, в детското има и страхотни режисьорски решения, въпреки малкия бюджет. Още преди някой да се е сетил да го направи в киното, аниматорите през 1992 година решават, че могат да използват само бластовете на лазерите на сентинелите, за да осветяват така или иначе бруталната сцена на битката им с Върколака. Този похват е нещо, за което едва десетилетия по-късно се сещат режисьорите на Rogue One и The Batman, или по-скоро кинематографът Крейг Фрейзър, който работи и по двата филма. Кой знае, може и той да е гледал детското като тинейджър. Окей, направиха го и в Еквилибриум през 2002 и там също изглежда брутално, особено момента с нажежените патлаци. За друг подобен пример не се сещам, но ако вие се сетите, напишете някой коментар. Пак се отнесох. Да се върнем отново към детското. Най-накрая, в края на последния епизод, след интересно прозрение от страна на Мастър Молд, шефа на сентинелите, сенатор Кели обръща палачинката. След всичко, което му се случи, стига и той до собствено прозрение. Не можем да слагаме всички мутанти под общ знаменател, както и при хората, както е и в живота. Сред тях има и лоши и добри. И X-Men общо взето са от добрите. Окей, по-дип е от това, но и сами можете да си го интерпретирате.
Иначе самото обращение на сенатора пак е хитър трик от страна на сценаристите. Започнахме да гледаме детското през очите на подрастващо дете, а го завършваме през очите на възрастен човек, който въпреки твърдите си убеждения за нещо, срещу което цял живот се е борил, до някъде променя мнението си след като го е поопознал. И хубаво, детското не е свършило, но не мога повече. Доста работа беше това. И за мене, и за Марто. Останалите 4 сезона ги оставяме на вас, но пък може и пак да се чуем за X-Men 97. Стискайте палци да е добро.